В хода на своя ангажимент като координиращ орган по организирането на изборите на 26 март, правителството чрез дипломатическите мисии се допита до държави, които имат опит и практика в машинното гласуване. Това проучване беше направено преди официалното обявяване на обществената поръчка от Централната избирателна комисия в желанието на правителството да помогне на Централната избирателна комисия в тази нелека задача. Направеното проучване от правителството, за съжаление, към този момент не дава достатъчно основания да смятаме, че необходимият брой машини може да бъде осигурен за изборите. Практиките, които проучихме, в Словения, например, има машинно гласуване, но то е само за хора в неравностойно положение. Във Франция е частично и експериментално. А Холандия, една от страните, която беше коментирана за възможност за взимане под найем или закупуване на машини за гласуване, за съжаление, там ресурса е в ръцете на общините, което, сами разбирате, прави почти невъзможно така, коментирането и въобще воденето на преговори, защото имаме изключително кратък период от време и няма как това да се случи в този кратък срок.